Машини, добре дошли в поредния сегмент. Ние сме в работилницата. Да, тази обстановка, този мирис, тези лампи, това RGB, което ви избива очите. Този път обаче говорим за Gigabyte Auros. Това е личната машина на господин Петко Толев, по-известен в чата като Петко Толев. Явно Петко Толев обича името му да се повтаря по няколко пъти. Нали го така? Петко Толев. Така ли, че много е по-различно, когато правиш компютър за познат, правиш компютър за приятел. Някак си, винаги си притесняваш нещата, дали ще бъдат изпипани, дали ще се получи крайния резултат така, както го искаш. А в случая на Петко, който е хардуерен фен, всяка сутър ме буди с така приятни новини, той ми се обади, каза, видяха тая кутия, бяхме заедно и на Gamescom, искам да я сложим, искам да сложим най-новото водно на Gigabyte. И той реално е първият човек в България, който слага водното на Gigabyte, именно Auros 360 Liquid Cooler. Видеокарата му е Auros Extreme RTX 2080, карта, която имаше отпреди, и разбира се, че с смяната на водното нямаше как да насменим и съответно дъното Z390 Auros. Тоест този орел ще кръжи над неговата машина. Виждате, е изключително стилна, изключително чиста, чист билд. RGB-то някакси не се набива на очи, ние сме го дали да свети по ръчни зони. А какво можем да кажем за екрана, който ни показва, че процесора в Idle е 38 градуса. Знаете, процесор в Idle не трябва да минава 40 градуса, иначе нещо не е както трябва. Така че е една уникално добра зверска машина. Имаме 4 по 8 на 3200 МГц, отново Auros RAM. Карта ни Auros, дъното ни Auros, водното ни Auros, кутията ни Auros. Захранването обаче ни Auros, IC Sonic 750 W, т.е. отново едно наистина много, много стабилно захранване. Но наистина една рядкост и за мен лично удоволствие, когато гледам тази машина, когато я сгубявам, да имам честа така да познавам и собственика, който е такъв пич, както ми изглежда и конфигурацията. Сега обаче с него ще се изгаврим. Сега ще му звъним по телефона, наживо пред вас, и ще му кажем, че вълното му е протекло. Да видим той как ще реагира. Звъним сега на господин Толев, давам го на Загори, сега се опитам да не се смея. Тук и сега ще го приближа. Ало? Брат, нали знаеш, си голям кръг, да знаеш? Знам, бе, какво да направим? Човече, не го вярвам това, какво стана. В смисъл, Данчо е сам извъни, вика, ела, идвам, брат, водното протече. Изгорихме ли дъното? Не, нищо му няма на дъното, брат, това, че водното спря да мига и Данчо вика, човек, нещо не е както трябва. Екрана зера, нали има такъв екран голям, в момента е, ще кажеш, че БНТ-2 е спрял да работи, човек. Еми, той БНТ-2 кога е работила? Не знам, бати фела, чече, може ли ново... Чисто ново, аз това там викам във вирус, защото аз почнах да го мисля как да го направя, към ще кажа, това е първото водно, специално за Петко Толев и кършка работа. Ще го забавим, ще го забавим, компа, човек, ще викам ново, какво да направя. Добре, че не стана някаква друга беля. Нали не изгорихме нищо друго? Еми, те да знам, човек, не знам, всякато свалим всичко, ще видим, не знам, ще се обаря, ама... Едната рам нещо, абе при тебе рамта играева ли нещо да не е както трябва? Едната рам нещо не мига, в смисъл не иска да се синхронизира с другите. Не, всичките си мигаха. И четирите. Абе да не е, пък да не е върнал обратно някакъв ток обратно. Еми не знам, всичките си работиха. Абе, благодаря. Всичките си мигаха. Добре, окей. Okay. Това сервис направо е. Да знаеш, че този разговор е официално записан и ще го гледаш във видеото тук, защото ти беше измамен. Всичко е наред, машината е бебок. Ей, сега ти я пращам след малко, като свърша видеото. Така че... Да. Ти отдея ли имам позикаш, ама не се надига 90 градуса? Не, добре, всичко е наред, няма проблем. 360 да дигне 90 градуса. На 38 градуса си стива в Айдъл, мига си орелчето, всичко е наред. Ами аз продължавам с видеото, желая ви успешен ден, скоро компо ще е при вас. Айде, чао. И така, виждате съответната реакция,
мисля, че е доста мъжка реакция. Но първият въпрос, който беше на Петко, нещо друго изгоряли. Истинска проблемност. Така че след тази шега с позитивен характер, защото накрая казахме, че го майтапим господин Анатолев, нека да видим реално цялото сглобяване и през какви процеси минахме, за да постигнем този звяр. Вие гледахте компютъра, аз пък отварях да видя какво остава от един компютър. И сега да видим какво остава. Перка. И ни трябва. Кабел. И ни трябва. Диск. И ни трябва. Болчета. И ни трябва. Кутийка от памет. Важно е, че мигат. И ни трябва. Лепенки за бесене. И ни трябва. NVMe SSD, което вече е вътре и забравя да го кажа. 256 GB, Aorus NVMe SSD. Отново орела. Има ли нещо вътре? Има ли нещо вътре? NVMe-то. По-скоро охладителя на NVMe-то. Това е охладителя от дъното, оригиналното, защото ето ви, оригиналният охладител от дъното. Това смята, че някои хора биха се избили за него да го дадат на вторични суровини. Така че, тъй като няма как и да ползваме на дъното, и да ползваме на Aorus охладителя, ние сме го прибрали, господин Данчо. И разбира се, резервни кабели, оплетки, преходници и така нататък. Това е най-добрият край на невероятната машина на господин Петко Толев. Майните от Пловдив знаят, че има един Aorus Aurel, който кържи.
около тях и има един невероятен пич като Петко Толев, който ще се радва на най-новата машина. Аз му пожелавам да изцъка с кеф, да стрима с кеф и наистина, когато има възможност да не оверклока процесора чак толкова много, да му дава шанс и дано никога, както се пометапех с него по телефона, не му протече водното. Ако искате още такива видеа, ако пък искате и вашия комп да бъде нагласен и да мине през моите ръце и през моята уста и през ръцете, това звучи интересно, и през ръцете на господин Стойков, първо ни гледайте, второ се абонирайте, трето знаете къде да ни намерите. Ние сме Gplay, за нас гейминга е кеф, хардуер е за кеф, ударете към банката, ако и на вас ви е кеф и до следващото видео. Чао, чао!